Стокхолм. Признавам си, че обичам да пътувам на север, особено когато е топло. И за мое щастие, улучваме точното време, средата на юни, когато настъпва лятното равноденствие. А в Стокхолм, неформалната столица на Скандинавия, хората се радват на белите нощи. И наистина, денят нямаше свой логичен завършек. Лягахме си по светло и се събуждахме по светло. Началото се съпротивлявахме. Как така ще си лягаме, когато навън е ден? Чак към 24 часа леко се смрачаваше и можеше човек да приеме, че е време да спрем с разходките и вечерите и да дадем почивка на нашите умове и тела, преизпълнени с впечатление от дългия ден. Радвахме се на незалязващото слънце, като деца, но струваме се нашите домакини, шведите, се радваха повече от нас, защото от сутрин до вечер се намираха млади хора, които без никакъв свян полягаха на зелените морави, пръснати из целия град и по всички острови. Може би е време да кажем, че шведската столица Стокхолм е разположена върху 14 острова, където езерото Меларен се допира до Балтийско море. Не напразно го наричат Северната Венеция. Като се погледа човек, придобива усещането, че тук всеки има колело, задължително с каска и лодка. Като се замисля обаче, какво ли се случва през зимата? Може би тогава всеки има кънки и ледоразбивач. Колкото до кънките, може би не съм далеч от истината. Езерото често замръзва и децата, пък и по-възрастните, не пропускат това удоволствие. Старите кинопрегледи го доказват. Историческата справка сочи, че един от основателите на града е някой си Биргер Ярл. Но защо е построен точно тук този град? Легендата твърди, че древните викинги не могли да се споразумеят помежду си къде да се намира столицата. Затова решили да пуснат едно парче дърво, сток, по течението на реката и където спре, там да издигнат града. То се загнездило в подножието на неголям хълм – Холм. И така името дошло от само себе си – Стокхолм. Първоначално Стокхолм представлявал укрепление, чието предназначение било контролирането на търговията по провлака между Балтийско море и езерото Меларен. Стокхолм става столица на Швеция през 1436 година, а 100 години по-късно е коронован първият независим крал на Швеция – Густав Ваза. Днес кралската фамилия продължава да съществува, но не притежава политическа власт. Това не й пречи да бъде една уважавана институция, която е продължител на либерализма, почитащ конституцията и парламентаризма, прокламираща добродетелите, без които обществото не може. Любов към родината, гордост, чест и достоинство. Ако се вгледаш в лицата на хората, ще видиш усмивките им, ще почувстваш добронамереността им, ще намериш услужливостта им. Още първия ден се отправяме към стария град – Гамла Стан.
Огромният кралски дворец ни предизвикваше още от вечерта. На входа на града остров ни чакаше полицейска кола, пред която услужлив полицай съветваше туристите да внимават за чантите и портфелите си, тъй като не липсват джипчи. Почувствах се виновен. Спомних си за съвсем пресен случай в София, когато в трамвая една професионална мургава джипчийка се опита да ми измъкне портфейла от задния джоб на панталона. Реакцията ми предотврати посегателството, но слязах от трамвая с неприятното усещане, че някой ме опипал. Мургавите може би бяха и тук, макар че не ги забелязвах. Толкова се радвах на белите и светли шведи, че не исках да видя нищо друго, каквото и да е то. След като се насладихме на разкошните средновековни улички, изпъстрени с туристически магазинчета и кокетни заведения, заобикаляйки кралския дворец и музея, попаднах на една демонстрация. Емигранти от Иран протестираха срещу преизбирането на президента на държавата, който като че ли не е особено добър привърженик на демокрацията и свободата. Тази демонстрация ме преследваше през цялото ми гостуване в Стокхолм. Сякаш да ми напомни, че светът е станал изключително зависим от действията на която и да е държава. Колкото и далеч да се намира тя. Все повече трябва да признаем, че конфликтите на планетата, колкото и далеч да се развиват от нас, ни засягат и могат да ни настигнат във всеки един момент. Така че безразличието ни, струва ми се, е неуместно. Стокхолм е градът, където са живяли и работили таланти като Стринберг и Бергман, автори, до чието творчество съм имал удоволствието да се докосна чрез Мъртвешки танц, Госпожица Юлия и След репетицията. Един от последните сценарии на Бергман. Следвам естествения си порив и попадам пред разкошната сграда на Кралския драматичен театър, където дълги години е работил майстор на световното кино Ингмар Бергман. В афиша на театъра присъства един от емблематичните текстове на големия автор, по който той направи прекрасен филм – «Сцени от един семейен живот». Но за мое съжаление театърът е вече във ваканция. Утешавам се, като се качвам на терасата, откъдето се открива чудесна гледка към езерото. Продължавам покрай брега, преминавам поредният мост и се озовавам в зеленото царство на остров Дюр Горден, където се намират етнографския музей, кораба музей Густав Ваза. Пашката очакващи да влязат ме разколебава и ние с бързи крачки се отправихме към музея на Пипи Дългото чорапче и не съжалихме. След като се позабавлявахме с децата, седнахме в кафенето край водата, за да се порадваме на красотата и спокойствието. Решихме да погледнем града и от водата. Корабчетата кръстосваха каналите постоянно, така че нямахме проблем и бързо се озовахме на един от тях. През целия път водещата неуморно ни насочваше погледите за една или друга забележителност. И ние вкупом с удоволствие изпълнявахме нейните напътствия. Глеждайки се в спокойните и любопитни за света мои спътници,
се замислих, защо хората обичат да обикалят света и пътуват ли? Пътуват. Вероятно, част от тях бягат от сивото ежедневие, което неизбежно ги застига там, където живеят и работят, и търсят разнообразието, търсят красотата, новите места, съзнателно избягвайки грозното, недотам уреденото. Хората явно имат нужда от красивото, удобното, приятното съществуване, изпъстрено с разнообразни впечатления. Глеждането в грозното, уродливото, мръсното има смисъл само, ако то е смисълта, как може да се преодолее и то да стане приятно и дори красиво. След чудесната ветровита разходка с малкото корабче се отправяме към поредния музей – военно-исторически. Посещавал съм много музеи по света, но този надмина очакванията. Възстановките с восъчни фигури, картини и звукови ефекти са превърнати в чудесен спектакъл, който успява завладяващо да те преведе през историята на тази древна страна. Преминавам с известно пренебрежение край музея за модерно изкуство, тъй като кураторите по цял свят сякаш са се наговорили в тези пространства да попадат неща, които търсят скандала и провокацията, отколкото изкуството. Отричането на класическото изкуство все още не означава, че създаваш изкуство. И за потвърждение на тези мои думи влизам в Националната художествена галерия. До шведските майстори са наредени платната на Дега, Моне, Ренуар, Мане, Сюра, Русо, Сезан, Лотрек, Гоген, Ван Гог, не липсва и Рембрандт. След кратко обикаляне по улиците на централната част, откривам музея на Стринберг. Кооперацията, където е живял през последните години от бурния си живот. Пристъпваме в апартамента с известно страхопочитание, обувайки пантовките, които любезно са ни предоставени от домакините, и се разминаваме с поредните почитатели на творчеството на талантливия писател. Сбирката на музея е доста богата, не липсва и видеофилм за живота и творчеството. Мъквам се в Стокхолмското метро. Някои от станциите са превърнати също в произведение на изкуството и неусетно се озобаваме пред Сити Хол, една наистина впечатляваща сграда, където освен, че се провеждат заседанията на местния сенат, кралят и кралицата дават тържествен прием на лауреатите на Нобеловата награда. Цялата церемония и вечерята се правят по неизменен ритуал, който включва вечеря в долната зала и танци в горната. Всичко наоколо излъчва не толкова разкош, колкото стабилност, спокойствие и увереност в държавността. През цялото време на пребиваването ми в Стокхолм имах усещането за известна неудовлетвореност,
Всички театри бяха затворени за лятна ваканция, само градският театър играеше на открити сцени, но всеки ден в различен район на града. Искаше ми се да видя поне едно представление и тръгнах. Според информацията, тази вечер трябваше да се играе сватбата на Фигаро от Бомарше на остров Зьодерман, който е един от по-бедните райони на Стокхолм. Тръгнах, както обичам, пеш. Явно се оказа и Бухемския квартал, където на терасата на един от театрите се събират млади хора от така наречените арт среди. Продължавам напред да открия парка, където би трябвало да се провежда представлението на открито. Сериозно беше разочарованието ми, когато открих празен амфитеатър. Сигурно съм сбъркал мястото си, мислех аз, и поех обратния път, за да се натъкна на поредната демонстрация на иранските имигранти. По-късно разбрах, че предния ден театърът е играл тук. Сбъркал съм датата, така че на другия ден продължих своето търсене. Този път прегледах внимателно информацията, взех метрото и след около половин час се озовах на една чудесна поляна пред малък крайградски дворец. Двора, на който открих много хора, които бяха вперили очи към сцената, където актьорите разиграваха старата история на слугата Фигаро, който се опитва да надхитри господаря си. Една история, която е разбунила духовете по време на Френската революция и която продължава да ни занимава и днес. Тръгвам си от Стокхолм с известна тъга. Останах с усещането, че тук хората живеят добре. Сториха ми се ведри и работливи. Може би заради това и живеят по-добре. Толкова е просто. Пристигнахме с самолет, а сега се качвам на огромен ферибот, който да ни преведе през шведския архипелаг, за да отидем още по-на север, към Финландия. Of a fairy tale, you can take the future, even if you fail.